Пазарджишката болница и лекарите от тази болница се обърнаха към посолствата на Афганистан, Сирия и още на държави и Пакистан, за да идентифицират труповете, да разберат кои хора лежат в тяхната морга. Това за мен беше много изненадващо, защото при други случаи държавни служители не постъпват така с български граждани. Тоест погребват ги без да знаят кого погребват. Нищо не разбирам. Събота беше задушница. Хиляди хора отидоха на гробищата да запалят свеж, да поднесат цветя, да отдадат почет към починали роднини и приятели. Но в София има един разраства се парцел на гробищата в Бакърена фабрика, където никой никога не ходи да запали свеж. Там не се знае кой е погребан. На много от кръстовете пише лице с неустановена самоличност. Починал е човек от естествена или насилствена смърт. И никоя институция, никой човек не се е заинтересувал да разбере кой е мъртвия. При така нареченото служебно погребение, гробарите са го хвърляли в тръпа, забили са един кръст, после бурените са скрили кръста и край. Все едно, че никой не е живял такъв човек и животът му не е бил част от нечий друг живот. Деца са изхвърли родителите си на улицата като огризки хляб. Родителите са изхвърли децата си на улицата като щупени играчки и са продължили да си гледат живота или да си гледат сериала. Общината е отделила този парцел за изхвърлени хора и днес тя се отнася към него с погнуса като към обществен нужник. Каквото е било отношението към живия човек, такова е отношението към мъртвия. За душите на заробените, подбурените в този парцел нямаше и никога няма да има задушница, както и за душите на тези, които са ги изхвърлили. Вижте това, което заснех на Бакърена фабрика. В него се споменава една дума, която отдавна сме забравили. Думата е освестяване. Намираме се в гробището в София, наречено Бакърена фабрика, на парцела на неизвестни и клошари. И лице от мъжки пол с неустановена самоличност, труп на жена с неустановена самоличност, мъртво роден плод от мъжки пол. Нашата медицина не ги нарича деца, ги нарича плодове и директно ги изгарят в екарисажа като някакъв мръсен материал. Човешки костни останки, дори няма мъжки или женски пол. На някои места даже може да се прочете, примерно, млад мъж убит. Ето тук, примерно, има човек с мюсюлманско име. Мюсюлмани не се погребват в християнски парцел. Ето това е гробно място, което не се знае. Просто даже кръста го няма. Никой няма гаранция, понеже е красив, понеже е богат, понеже е умен, никой няма гаранция, че няма да свърши на улицата като куче и да бъде заровен в този парцел и само след няколко дена някой да мине да му открадне кръста, за да си накладе печката и вече този гроб остава абсолютно в полето като на абсолютно неизвестен. Как да намеря този учител, който погребах 2001 година? Няма как. На погребението вървеше катафалка, бях аз, бездомни кучета и гарвани. Един човек, който е възпитавал, обучавал много класове хора, завършва като някакво бездомно куче, което просто му изкопават една дупка в полето. А на рускинята дори не си спомням. Имаше ли кръст, нямаше ли кръст. Просто си спомням как беше свитала в ковчега с нейното сино пастелено пълтенце и снимките от нейната младост в джоба й. Това е цялата история. Мъж и жена ме поканиха да отслужа 40 дена на една
починала възрастна жена и там до гроба ми казаха, тя почина на 100 и не знам си колко години, имаше 9 деца, не знам си колко внуци, правнуци. И аз си казвам, добре, толкова внуци, толкова правнуци, защо сте само двамата? И тя, жената, каза, ние дори не сме и родини, ние сме и комшиите. Патология на материалистичното общество е да цениш материалното наследство на човека, който е събирал през живота си, а самият човек вече не е ценност и може да го изхвърлиш. Той парцел е всъщност паметник на нашата бездуховност, на нашата безродственост, на това, че ние сме готови да изоставим държавата си, родината си, роднините си, приятелите си, да се претопим някъде в чужбина, да се нагодим материално, физически да живеем малко по-добре, но ето този парцел е паметник на тая тъжна болест. Може би по време на войните, както съм гледал по филмите, в някакви полета, погребани безименни войници и само един кръст и една каска. Добре, но сега не сме във война. Сега не сме във война, да. Но може би пък сме във война, знаеш ли? Може би сме във война с собствената ни съвест. Този период, в който религията беше забранена, де-факто направиха народа безсъвестен. И може би религията, християнството понякога плаши светските управници и затова ние допускат в училище, защото тя е тясно свързана с осъвестяването на човека. Някой има интерес този народ да не е осъвестен. Защото осъвестеният човек е отговорен човек. Ако искаш да разбереш нещо за един народ, трябва да отидеш и да видиш гробището му. Ако видиш едно обрасло, мръсно гробище, което е превърнато в някакво бонище, това само говори за психологията на този народ. Когато дойда на този парцел на безименните клошари, за мен е ясно, че няма кой да дойде и да каже към небето, паметта за теб е жива. Напротив, няма вече никаква памет. Светла да бъде паметта на всички вас, за които няма кой да се помоли. Амин.